Без губене на време от Продължаваме промяната започнаха преговорите за съставяне на правителство. Още на първия ден след вота телефонни разговори са проведени с лидерите на БСП, Има такъв народ и Демократична България. Политическите совалки ще бъдат на експертно ниво, обявиха от щаба на Продължаваме промяната. Да започнем да говорим по политики с експертите на всяка една от силите. Разговорите няма да са за това кое министерство за кого ще, а за организиране на процес, който да сплоти отборите от самото начало. Лидерът на БСП в оставка Корнелия Нинова обяви, че въпреки трусовете в левицата, разговори с Продължаваме промяната ще има. Вчера получих обаждане от Кирил Петков и Асен Василев и покана за преговори за правителство. Приехме тази покана, уточняваме в момента как ще се срещнем. Започваме преговори за правителство. Разбира се, в този разговор си казахме, че първо ще сложим на масата програмите си, ще търсим общите неща, ще търсим обединение. Готови са на разговори от партия Възраждане, но при условия. Що се отнася до поканата за разговори, аз го казах. Преди да започнем разговори, ние искаме да разберем, ще отпаднат ли всички ограничителни мерки? Ще отпадне ли изискването децата ни да бъдат тествани? А на този етап първата основна задача пред евентуалното ново правителство ще бъде насочена към съдебната реформа, категорични са от Продължаваме промяната. Сред приоритетите им ще бъдат смяната на главния прокурор и председателят на КПКОМПИ. А анализаторите са категорични. Преговорите ще са трудни, но сполучливи. Че са тежки преговорите, защото все още има някакви партийни съображения, които са далеч от съображенията на гражданството. След изборите Петков и Василев категорично заявиха: вратата за преговори към ГЕРБ и ДПС е затворена.